Q1 Ultra 8K е от онези модели на Keychron, които залагат на друг тип присъствие. Масивен алуминиев корпус, изчистена визия и безкомпромисна производителност. Дали е подходяща за вас и какво точно получавате от нея, ще разберете, ако останете с нас до края на видеото. Q1 Ultra е премиум клавиатура с трирежимно свързване и честота по предаване на данни до 8000 Hz. Солидна конструкция с компактен размер и механични случаи с отлична акустика, Keychron Q1 Ultra 8K е с препоръчителна крайно клиентска цена за България от приблизително 259 евро. Кутия с изображение на продукта, изписана с всички водещи характеристики. При нейното разпаковане първо си проправяме път през инструкция с бързи команди, следвана от разни документации и стигаме до нашата клавиатура. В комплекта също имаме USB Type-C кабел за свързване с преходник към USB-A, капачки с легенди за Windows, безжичен приемник с удължител за сигнала, инструмент за вадене на капачки и случове и завършваме с резервни елементи. Изчистен дизайн отпред с гравирана изкряща плоча на гърба, още от момента в който я вземем в ръце, клавиатурата доставя усещане за продукт от висок клас и не пропуска шанс да го докаже, веднъж поставена на бюрото. Предвид теглото и солидните силиконови крачета, това не е клавиатура, която ще се отмести лесно от мястото си, нито пръстите ви ще усетят вибрации от натискане по нейните клавиши. 75% формат запазва повечето важни бутони, добавя по-изчистен вид на бюрото и оставя повече място за мишката. Въртящото колело предава завършеност във визията и е от онези малки удобства, с които бързо се свиква. Капачките с характерното високосферично оформление за марката, навяващи спомен за един по-ретро модел. Ако идвате от нископрофилна клавиатура, ще има кратък момент на свикване, но след това натискането се усеща естествено и стабилно. Изработени от PBT по Doubleshot, техните цветове и легенди няма да се изтрият, а матовото им покритие е една стъпка към по-чиста от отпечатъци клавиатура. Q1 Ultra идва с разновидност от случове, като тези в нашето видео са механичните Silk Pom Banana. С предварително нанесен лубрикант, точка на задействане от около 2 мм, тези случове не са твърди, но ще усещате тяхната изострена тактилност като леко щракване под пръстите, особено в началото, докато свикнете с тях. По-малкият им общ ход от 3,4 мм допринася за техните реакции, като ги връща по-бързо към изходна позиция, а лещите в долната част увеличават яркостта сериозно, което ще оцените подобаващо с по-прозрачни капачки. Двустранен гаскет маунт придава твърда гъвкавост на носещата плоча, а когато добавим и всички слоеве шумопотискаща пяна към него, звукът, който получаваме от всеки клик е стегнат, по-контролиран, с приятно тракане в ниските честоти и безвънливо ехо. Предстои да чуете клавиатурата в действие, а през това време помогнете и на други да достигнат до нашето видео, като го харесате и споделите с приятели. Ако подобно съдържание ви е интересно, абонирайте се за канала Скамбанка. По време на игра Q1 Ultra 8K се усеща изключително. Тежкият корпус държи клавиатурата на място, а компактният формат освобождава достатъчно пространство за по-широки движения с мишката. Ръката стои удобно, клавишите реагират отчетливо, без напрежение в пръстите. Тактилността в тези случаи е толкова остра и в същото време стегната, че не мога да задържа бутона на ръба преди моментът на задействане. Това е ново и в същото време приятно усещане, съпроводено с изключителни реакции от всяко натискане, особено ако приложим и SOCD функцията. Основният акцент тук, разбира се, е времето за реакция от 8000 Hz, както в жичен, така и безжичен 2,4 ГГц режим, докато при Bluetooth клавиатурата остава ограничена до 125 Hz, но пък можем да я сдвоим с до 3 устройства. Официалният софтуер за управление е онлайн платформата Keychron Launcher и ще разгледаме нея, а за по-напреднали потребители клавиатурата работи с ZMK Firmware.
чист и подреден вид, тук можем да препрограмираме командите, създадем клавишни комбинации, макроси, настройки за заспиване, polling rate в жичен и безжичен режим, както и следене за обновления. За заключение ще определим Keychron Q1 Ultra 8K като една много силна геймърска клавиатура с премиум къстъм характер. В ежедневна употреба доставя усещане за много завършен продукт. Отлична акустика, доставяща удоволствие за всеки около нея, светкавични реакции, красив ретропрофил на капачките с матово покритие, устойчиво на мазни петна. При писане е мека, плътна и приятна, при игра бърза и безпогрешна. Не само солидна, но и красива с безупречна изработка и изпипани детайли. Q1 Ultra 8K показва как една клавиатура в един момент е отличен избор за продуктивност, а в друг доминираща звяр в интензивен гейминг. Това не е типичната клавиатура, пълна догоре с различни функции, но може да се превърне в такава чрез ZMK с 1 МБ памет на микроконтролерът, което е сериозно пространство за такъв тип настройки. Сдвояването с до 3 Bluetooth устройства я прави достатъчно гъвкава за различни ситуации, а батерията достига до 660 часа живот в безжичен режим на 8000 Hz с изключена подсветка. Разбира се, това време надали включва най-тежките сценарии на употреба, но дава добра представа какво може да очакваме от нея, особено ако я разнасяме редовно от едно място на друго. Предвид цената, това, което липсва в комплекта на тази клавиатура, са подложка за китки и някакъв вид кейс за транспорт. Ако се наложи да отваряте клавиатурата, направете го за внимание, защото кабелът на батерията е къс и няма да ви позволи да оставите двете части свободно. Какво мислите за Keychron Q1 Ultra 8K? Харесва ли ви този по-изчистен премиум стил и намирате ли нейните възможности за достатъчни? Оставете вашите мнения, идеи и въпроси в коментарите. Не забравяйте да харесате нашето видео и да се абонирате за канала Скамбанка. В описанието ще откриете линкове за всички показани продукти и още много информация. Keychron Q1 Ultra 8K открийте на Gaming Gear BG. Ако сте от Варна, заповядайте в нашият магазин, където можете да разгледате периферия, аксесуари и мерчандайз.